Преди да направя нещо да броя до 10, много неща нямаше най-вероятно да ги направя. Кой да знае, че те ще се случи, бе. Взеха ми книжката и някакъв капандур с едно ауди джипче. И аз като се ядосах, викам, твоето бабец, аз на теб. Аз излизам и без да го питам, бам! И като правиш дъртя, а добре, че наблизо имаше патрулка. Представяш си какъв психически тормоз е това. Как че съм възмутен. Обявиха го за рецидивист на пътя. А не трябваше да правите. Много си е само повярвал на тия глупости, които прави. Защото живеем в модерни времена и вече дядо Йордан няма магаренце. Няма магаренце, няма и конче. Си взема колелото и ще напам педалите. Ама съм стар, бе. Даже ма съди и за пари. Ама то така е. Когато държавата си отсъства от мястото и накрая пак пенсионера виновен. Дядо Йордан се надяваше, че герой поне да го изкарат по новините. Дори и пенсионерите в селото са възмутени от него. И не искат и да ми говорят. Или да ме метнат до другото. Да ми беше казал някой, преди да направя нещо да броя до 10 и тогава да го направя. Може би през повечето време от моя живот няма неща, нямаше ги направя. Много неща нямаше най-вероятно да ги направя. Ама кой да знае? Кой да знае, че те ще се случи, бе? Кой да знае? Взеха ми книжката. Взеха ми книжката. Ей сега вече не знам колко месеца. Докато минат изпитателните срокове, пробациите и всякакви такива глупости ще трябва да ходя пеша. Много се изнервих вчера. Много брамчат направо ми пръщат ушите, бе. Аз не съм вярвал, че толкова гадно ще брамчат тия коли. Дошъл съм тук в софето на доктор. Да ми прегледа сърцето. Да види дали трябва да смени някой от клапите. И съответно да ми сложи стент. Че то се запушва вече с годините. Тук бях на един от булевардите главните. И някакъв капандур с едно ауди джипче. Седем на светофара и напред задръстване. Сигурно имаше 20 коли. И то като бина в насрещното. На двойно непрекъсната линия го виждам в задното огледало. Пред мен има 20, а пред него 30. И оня почва газ. Ще минава, защото е зелено за нашата вълна и той иска с газ да изпревари с 90 км минимум всички в колоната, за да си мине напред. И като ме подмина, и аз като се ядосах, викам, твоето бабец, аз на теб. И аз давам газ зад него, бе, в насрещното. Минавам на двойно непрекъсната линия, пресичам. И като давам газ, и оня изобщо не знае отде се такова, аз като го тресна отзаде, и то като се завъртя му смачках колата. Обаче той взе, че удари други две коли, ги ожури, които също тръгваха. И те всички спреха. И той излиза възмутен, какво правиш, бе, кретен? Аз излизам и без да го питам, бам! Като му изгармя един бастун през зъбите и му откачих челето. И то падна кървища там, взе да реве, да циври, да вика. Всички ма фанаха там. И като правиш дъртя, и ма фана. Добре, че наблизо имаше патрулка. Тя видя всичко и дойде. И дядо Йордан го арестува за малтретиране и тормоз физически. Че е физически и психически даже, казах. Психически, защото човека спокойно си бил изпреварвал в насрещното 30 коли и някой го блъснал отзаде. Представяш си какъв психически тормоз е това. Ай си тир.
И така, после показания в полицията дядо Йордан трябваше да знае, защо го направи това нещо. Аз как че съм възмутен, че той си позволява да нарушава закона и си мисли, че ще е поредния път, в който няма никой да го отрази. Защото я е с връзки, я просто никой няма да го види. А дядът Йордан... реши да вземе закона в неговите ръце и да го отнесе и той, но и той по куп. И той да го отнесе. И така общо взето, дядът Йордан остана без книжка. Обявиха го за рецидивист на пътя. Той по принцип гледа да спазва законите, като изтрепва войните по пътищата. Ама явно много си е повярвал дядът Йордан да трепе тия противникови войни по пътищата и реши да наруши закона и сгреши. А не трябваше да прави тъй. Не трябваше да прави, че тия коли де бяха ощетени, не е добре, че бяха само отрани. Само бяха отрани, нямаше някакви по-сериозни странични, да кажем, жертви. Че в едната кола се возиха и дечица. За щастие, те бяха само оплашени. Обаче това показва как дядът Йордан много си е самоповярвал. Много си е самоповярвал на тия глупости, които прави. И можеше да стъжни невинни животи. Ей така, просто защото действа импулсивно. Действа импулсивно и глупостите стават много лесно. Ето и вече, трябва да се каже, че му е тук. Обичка на ухото на дядът Йордан. Преди да прави нещо, ако не до 10, поне до 3. Да преброи, да прецени нещата. Защото това е много опасно да го направи. Затова сега си бере гайлето. И ще ходи пеша по пътя до селото, до другото, като иска да иде на гости. Защото живее в модерни времена и вече дядът Йордан няма магаренце. Няма магаренце, няма и конче. И ще трябва да помисли евентуално да си вземе отново. Ама аз пък гатнах сайванта и натам направих една лятна кухня. Сега няма и къде да го гледам. Трябва отново да гътна сайванта да го направя бор. Някакви такива ми те. Да гътна лятната кухня и да я направя бор отново. И такива ми те работи. Си да и си мисля. И се чудя. Или просто колелото ще си взема. Ще взема колелото и ще напам педалите. Ама съм стар, бе. Стар съм и вече ме болят краката. Не мога толкова лесно да ги изкачвам тия байри. И така, общо взето стоят нещата. Си бера гайлето. А пак то, даже ме съди и за пари. Сега му държа и обещетение, че съм му изкъртил ченето. Зъбите и кървищата там. Болничните. Трагедия е положението. Ама то така е. Така е. Когато държавата си отсъства от мястото и да наказва сериозно престъпниците и закононарушителите, и те почват да си вярват и да правят каквото им скимне, то в един момент на бедния български пенсионер му писва. Писва му и взима закона в своя бастун. В своя бастун и в своите ръце. И накрая пак пенсионера виновен. Пак пенсионера виновен. Дядът Йордан се надяваше, че герой поне да го изкарат по новините. Обаче, понеже той като блъснал тази кола и тя блъснала другите две, па там новините го изкараха, че децата били много наплашени, много шокирани. Не знам си какво такъв пискокоригъл пенсионер бил опасен за обществото. И сега дядът Йордан е оттръгнат от обществото. Дори и пенсионерите в селото са възмутени от него. И не искат и да ми говорят. Или да ме метнат до другото село с техните ладички. Куби такива. Куци ще да кажа. Ама...
Това е положението, ей. Това е положението. През това време само си гледам колите как минават и ще се надявам някой ден да ми върнат книжката и аз така да карам и да минавам. Неговото таратайче. Аз да гръмна.